Човек има 5 лица, 4 човечески и 1 божествено. Човеческите лица са в краката и ръцете, а божественото лице е в главата. Гневът, страхът и страстта са прояви от човеческо естество. Те трябва да се облагородят, като се превърне гневът в деятелност, страхът в благоразумие, страстта в воля. Мъдростта се добива от ред погрешки. Лъчистата материя, която изтича от човешкото тяло, изтича най-много от ръцете и нозете ни. Тая лъчиста материя на спиритически език се нарича флуиди. Тя е енергия, която ние можем да затворим в себе си при известни случаи, като прекръстосаме ръцете и краката си. Ако се преуморяваме умствено или телесно, ние губим много от тая енергия и тогава чувстваме отпадък на силите си. Тая лъчиста енергия образува около главата ни така наречения ореол, виден за ясновидците. Ореолът на човека бива такъв, какъвто е и характерът му. Злъчният човек има зелен ореол, кръвожадният червен, мъдрият син и прочее. Ореолът на светията е лъчезарен, светло-жълт. В ума и сърцето има по 2 центъра – положителен и отрицателен. Между ума и сърцето винаги трябва да има хармония. Говори се върху пространството и времето, които съществуват в духовния мир. Ние тук, на Земята, сме в отрицателен полюс, а положителният полюс е горе в небето. Към него трябва да се стремим. Говори се за Бога и неговите атрибути. Бог е върховната сила, корона, която почива върху неизменна мъдрост и интелигентност. В него е всичкото благоволение и справедливост, които са образ на красотата. В него е добродетелта и предвечното спокойствие. Бог е любов, която е над всяко същество. Тайна, която е над всяка наука, промисъл, която превишава всеки разум, съвършенство, което надминава всяко понятие.